Добър вечер, уважаеми зрители. Навършиха се 2 години от началото на агресията на Русия срещу Украина. За това време станахме свидетели на военна пропаганда от страна на Кремъл, която искаше да убеди света, че войната всъщност е предизвикана от Запада. С началото на агресията тонът стана ескалира, а посланията станаха абсурдни. Масовите убийства на цивилни в Буча, например, бяха определени като провокация на украинските нацисти. Така твърдението, че се води борба срещу нацизма в Украина, започна да служи като аргумент за нахлуването в съседна държава. Именно за военната пропаганда ще говорим днес с експерта Иван Панчев, който има задълбочени изследвания по темата. Здравейте, добре дошли. Здравейте. И така, вие имате наблюдение върху военната пропаганда, която така е аргумент, основен аргумент на Кремъл в външната политика. А според вас, какво е влиянието на тази пропаганда в България? Влиянието е огромно. През последните години се засили. Особено силно беше в времената на COVID-пандемията, но за нея ще... Да, малко по-късно ще стане дума за това. Конкретно за пропагандата, свързана с войната в Украина, тя, разбира се, започна още с началото на тая война в 2014 година. Дори преди това. За 14-та година, да, разбира се, още тогава с анексирането на Крим. С анексирането на Крим, с измислените истории, като примерно това как украинците са разпънали на кръст едно украинско дете, което доби голяма популярност. С, разбира се, твърденията, че Украина унищожава Донецк, Луганск, те области, които са окупирани от руската армия, реално. Още в ония времена беше ясно, че това са лъжи инсинуации. Сега особено ясно, ако се сравни, например, по сателитни снимки, какво е, как изглежда от космоса Мариупол след двумесечна руска обсада и как изглежда Донецк. Както и стадион на Донецк, се сещам, че да. Как изглежда в момента. Да. Да, как изглежда Донецк след 8 години обстрели в кавички от украинската армия и как изглежда Мариупол след 2 месеца обсада от руската армия. Разбира се... Както сега Авдеевка, впрочем. Същото нещо. Да, Авдеевка и много други, Бахмут, много други градове на Украина, които буквално се превръщат в пепелища. Да. Да, продължете. Какво се случи с... Как ескалира този процес на пропаганда след окупацията на Кръм и по-нататък до пълномащабната инвазия? Реално тази очертанията на тази пропаганда бяха изложени в една програма на Герасимов, който още през 2012 година посочи хибридните мероприятия като основен инструмент за водене на военни действия на Руската федерация. Тоест, оръжие. Да, оръжие. Да. Това е съвсем разбираемо, тъй като във военно отношение при твърд, така да кажа, военен конфликт между Руската федерация и НАТО, Руската федерация няма шанс. Но Русия за сметка на това е, може да се каже, суперсила в областта на пропагандата, активните мероприятия и хибридната война. Неща, които в Русия се развиват от столетия. Има достатъчно исторически данни за това нещо. Включително от агенти на КГБ, които бягат през още по време на студената война на Запад и разказват за това по какъв начин КГБ работи. Например, тук е много ценно свидетелството на Олег Безменов. Негови лекции могат да бъдат намерени в YouTube, в които той посочва, че 85% от ресурсите на КГБ са съсредоточени не в операции от тип Джеймс Бонд, както се представят много хора, а в пропаганда, дезинформация, активни мероприятия, неща, на които сме свидетели днес, въобще без изненада, имайки предвид, че президента на Руската федерация Путин е възпитаник на КГБ. И самия той, като агент на КГБ в Дрезден, има сведения за това нещо също, е работил по такъв тип операции, включително терористични операции, срещу Западна Германия.
Да, това е твърдение на агенти на организацията, терористичната организация, фракция Червени бригади, които посочват, че те са се срещали с агенти на Щази и на КГБ в времената на студената война. Не в Берлин, където е съсредоточена цялата, така доста шпионски ресурс съсредоточени, а по-далече, по-настрани, в Дрезден, където точно е служил другаря Путин. И има свидетелства от хора, които твърдят, че той е бил на тези срещи с фракция Червена бригада, т.е. професионалният живот на Путин е свързан основно с организирането на терористични действия срещу западния свят и свободния свят. Тоест, тези действия се пренасят в последствие, като държавна политика се превръщат на Русия, с оглед разпространяването на тази пропаганда по целия свят. С какви средства се прави това? Има отделни свидетелства, има и доста широки наблюдения върху целия този механизъм. Например, тук ще посоча 2015 година материала на Владимир Яковлев, който е основател на медийната група Комерсант и тогава вече е изгнанник в чужбина. Той изброява, между другото, много видове пропаганда. Точно бойна така. Пропаганда и други. Реално това изцяло е само бойна пропаганда. Да. Това са реално... Или черна пропаганда. Военни... Да, черна пропаганда. Реално това са военни оръжия, използвани срещу цивилното население. И това, за което той свидетелства, е, че той като журналист в най-големия руски университет, като студент по журналистика в най-големия руски университет Ломоносов, Московския държавен университет имени Ломоносова, в военната катедра на факултета по журналистика е изучавал по учебник в секретен учебник, в секретна катедра е изучавал методите на бойната пропаганда. Той изрежда 4 метода на бойната пропаганда и свидетелства за това, че тези методи в момента той ги вижда през руските медии. Да. Приложени през руските медии, но те не са приложени срещу военни, а са приложени срещу цивилното население. Това е тая тънка особеност. Тоест идеята е да се влияе на много по-голяма маса от хора, така ли да го разбирам? Да, идеята е реално разглежда се населението, цивилното население като вражеско и се действа срещу него с методите на бойната пропаганда, които иначе се използват само във военно време. Тоест в мирно време използваме методи на военни методи, реално. Да. А той свидетелства за 4 такива метода. Примерно метода на 60 на 40, който е изобретен от Гьобелс. Какво представлява този метод? Методът е следния. 60, създава си медия, която 60% от новините са автентични, истински да. И 40% са пропаганда. Целта е човек да бъде заблуден, че тази медия е автентична и да поеме 40% пропаганда, която между другото му се сервира. Този метод е изобретен от Гьобелс по времето на Втората световна война. И е приложен в днешно време. Да. Прилага се от много медии, включително в България. Сега, според мен, не във всички случаи в съотношение 60-40. Някои... Но това е принципа. Да, това е принципа. Да. Между истинските новини сервираш и... И човек подсъзнателно пропаганда. Приема пропагандата като истинска новина. Това ли е замисъла? Да. Има много... медии в България, които работят по този начин, ако мога да ги нарека медии. Друг метод, който може би много зрители на телевизията ще го видят и тук в българските медии, така наречения метод на гнилата селедка. Тоест, измисля се някаква гнусна лъжа. Парадоксална лъжа, на която никой не би повярвал, така ли? Да. Всъщност, идеята е да повярват хората. Тя е толкова абсурдна, че никой не би трябвало да повярва, но той всъщност вярва. Така ли? Да. Се получава? И тя се лепва на някой и
вече не се търси опит да се докаже, но чисто и просто по самия факт, че тя му е лепната, вече се създава две групи от хора, които почват да спорят дали това е вярно или не е вярно. Тоест, целта е постигната. Вече е създадено такава черно петно на таргетираната личност. Вече са създадени две групи в обществото, които спорят дали е вярно, дали е вярно. Но така или иначе, този човек се свързва именно с тази лъжлива информация. Дори тя да не е вярна. Дори тя да не е вярна, тя остава винаги до края на живота му с него. Една такава, примерно бих казал тук в България, беше така абсурдното твърдение, че докато беше министър-председател Кирил Петков, самодоставяне наркотици, докато той е в кабинет си в Министерски съвет, чрез такива хора, които доставят храна. Куриери. Друг метод, който според мен е доста при сърце на Путин, това е метода на голямата лъжа. Той метод на голямата лъжа е много ефективен, защото той е конструиран така. Измисля се някаква абсурдна, просто потресаваща лъжа, за която човек не може да допусне, че някой може да се измисли, че някой може да се опитва да лъжи по този начин. Такава лъжа беше в сърцето на една кампания, която се проведе от, да кажем, 2013 година до 2019 година в България. Не само в България, реално в почти всички държави в Европа, може би извън Европа. Така наречената кампания за това, че норвежки извратеняци искат да вземат децата на България срещу... Нали, някъде 20-та година ми се струва, че беше, или преди COVID-а беше тази кампания. Мисля, че те се застъпиха в някакъв момент. Да, тя приключи с евроизбори 2020 година. Точно с евроизбори 2020 година троловете на московската пропаганда спряха да работят по тая пропаганда. И каква беше целта на... Целта беше да бъдат избрани определени политици в Европарламента. На нейните вълни в Европарламента влязаха предимно депутати от ВМРО, от БСП, Възраждане също се опираше на тая пропаганда. Просто е изумително колко много хора тогава повярваха на тези абсурдни лъжи. И в сърцето им на много хора все още се изпитват една неприязън към Запада, защото те вярват, че той е морално разложен. Например, една от лъжите беше, че в Холандия е била легализирана партия на педофилите, което е абсолютно невярно. Добре, тази година също има евроизбори. Да очакваме ли подобни действия преди евроизборите и сега? Разбира се, че можем да очакваме. Аз обаче не виждам колко по-силно може да бъде усилена тая пропаганда от нивата, които е постигнала в момента. Да. Само ще цитирам числа от едно изследване на Фондацията за хуманитарни и социални изследвания, озвучени от професор Димитър Вацов преди няколко дни в... Кой е професор в Нобелски университет, ако не се лъжа, да? Да, той и неговата организация изследват, правят мониторинг на българското медийно пространство, и той говори за 400 сайта гъби, които са създадени от началото на войната, които се таргетират изцяло българска аудитория. Това не са ли така наречените агрегатори, сайти-агрегатори, които просто възпроизвеждат ни новини, за тях дори не стоят реални хора, а това са някакъв вид автоматични сайтове, които просто възпроизвеждат или копи-пейст на дадени фалшиви новини. Да, така е, и през тях, чрез тях вече те се възпроизвеждат един друг, препубликуват един друг информацията. Това не е информация, естествено, пропагандата. След това тролове в така наречените тролове в социалните мрежи,
тая информация я вземат и почват да я пръскат навсякъде, по групи, профили, страници и така нататък. Числата са просто потресаващи. Значи, професор Васов говори за в своя пик тая пропаганда стига до 150 000 публикации на 3 месече. Това е само за България. В момента са спаднали на около 60 000 за 3 месеца. Това говорим публикации в социални мрежи, сайтове и така нататък. Преди няколко дни Олекси Данилов, който е секретар на Съвета по национална сигурност на Украина, сподели числа, които са свързани с руската пропаганда, насочена въобще към света. Той говори за 166 милиона публикации на седмица. Социалните мрежи. Всички видове социални мрежи. Twitter, Telegram, Facebook, Instagram и така нататък. Страшно са социалните мрежи, през които върви тая пропаганда, чиято цел е дискредитиране на политически и военни фигури, всяване на разногласия, деморализиране на армията и обществото. Неща, които виждаме всеки дневно и в България. Успяват ли според вас тази пропаганда? Успява ли сред таргетираните групи? В България, според мен, за съжаление, нивото на успеваемост е доста високо. Макар че мисля, че през последните години българите почнаха да изграждат и защита срещу тая масирана пропагандна война, която се води срещу тях. Но според мен е необходимо институциите да направят повече. Тук за щастие българската армия и информационният център са едни от институциите, които активно са се... Да, ние доста активно наистина работим в тази посока. Но характерно, това, което е показател за нивото на подготвеност на българското общество, беше това, което се случва във времената на COVID. Във времената на COVID пропагандата на Москва разпространи страшно много конспиративни теории, всякакъв вид манипулации в целия свят. България обаче беше може да се каже, че беше едно от най-слабите звена, което... Като противодействие. Българското общество нямаше почти никакви защитни инструменти срещу тази масирана атака срещу него. Каква беше целта на тази атака? Целта беше да се всее разногласия в обществото. Основната цел на пропагандата е да раздели хората на различни групи, които да влязат в конфликт едни с други. И ви помните много добре как българите тогава се разделиха на такива, които се вакцинират, такива, които не се вакцинират, такива, които ходят с маски, такива, които не искат да слагат маска, такива, които вярват, че има коронавирус, и такива, които не вярват, че има коронавирус. Българското общество беше жестоко разделено тея линии, благодарение на пропагандата на Москва. Тоест, разделяй и владей. Вследствие на това нещо, в България нивото на вакцинация, нивото на носене на маски и така нататък, беше едно от най-низките в, може да се каже, в света. Това изстреля България на първо място в света, по ръст на абсолютната смъртност. 70 000 човека, това е само ръста на смъртността в четирите вълни на COVID-а, 70 000 човека в България тогава загинаха. За сравнение, в първата столна война България даде 100 000 жертви. Реално, в COVID, ако приемем, че това е една война, България, това беше втория по кървавост конфликт в българската история. За съжаление, тогава, за разлика от други държави, българските институции, българските медии особено, по-скоро съдействаха на тази пропаганда. Тая смъртоносна пропаганда. Вие споменахте, че държавата трябва да има по-активна роля тук. Това казвате, смятате, че това не се случва, че тя не изпълнява достатъчно своите ангажименти да противодейства на държавно институционално ниво, така ли? Да, макар че, пак казвам, българската армия в лицето на министър Тагарев, в лицето на полковник Милински, които не случайно са атакувани в момента от хибридните московски платформи, са първите, които реално български институции, които вземат мерки по въпроса.
Мога да дам пример с Финландия, която от 2015 година, непосредствено след анексията на Крим, започва държавна програма по образование от основните училища до студентската скамейка на своите ученици и студенти в това какво представлява московската пропаганда, как да я разпознаем, как да я противодействаме, как да отсяваме фалшивите от истинските новини и така нататък. Също можем да кажем и в Европейския съюз. 2015 година беше създадено Европейското бюро за борба с дезинформацията, EUVS Disinfo, което разследва много подробно, показва как една лъжа се ражда в първо в руски медии, след това се разпространява навсякъде по света. Реално. Показателно е, че в този сайт има материали на всички езици от Европейския съюз, включително украински, грузински, азербайджански, но няма на български. Какво означава това според вас? Според мен означава бездействие на българските институции, които не са поискали от тази организация да имат раздели и на български език. Това означава. И също можем да дадем примери с множеството доклади, които правиха разузнавателните служби, службите за сигурност на Полша, на Чехия, на Финландия, на Нидерландия, на Великобритания. Те правиха доклади от 2014 година насам, неколкократно правиха доклади за това как в какви са пропагандите, какви са лъжите, какви са активните мероприятия, които Москва се опитва да внуши в тяхните съответни общества. Добре, да поговорим и за средствата, които се влагат в тази пропаганда. Те са огромни. Да. Включително на държавно ниво, след началото на войната, може да се каже, че пропагандата се превърна в държавна политика на Кремъл и държавните съответно фигури в Кремъл започнаха пропагандата стана тяхна ежедневна дейност. Така ли е? Абсолютно. Това е видимо и от интервюто на Владимир Путин с Тъкър Карлсън, където отново бяха повторени неколкократно един от стандартни лъжи на пропагандата на Москва. Реално самия президент на Руската федерация се е взел с ролята на пропаганден трол на Руската федерация. Той задава линиите, посоките на пропагандата и така нататък. Според мен той е сериозно инвестира в това. Видимо е и от информацията, която така се прокрадва от различни места. Например, Пригожин допреди да стане, допреди да развие тази Вагнер, армията, неговата частна армия Вагнер, реално той беше известен с това, че той беше собственик на така наречените ферми за тролове в Петербург. Също така една малко известна федерална агенция новостей, чрез която се разпространяваха пропаганди в целия свят. Аз съм виждал материали, които са директно копи-пейст от преведени от руски, естествено, в български медии. Много такива материали. И реално за това нещо се отделят огромни средства. Последно, което се чу от изявлението на Олексий Данилов, че става въпрос за милиард и половина на година инвестиране в такъв тип пропаганда. Милиард и половина рубли, което някъде... Не, долара. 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 Понеже имаше едно изследване за милиард и половина рубли, дадени само на Соловьов, ако не се лъжа, за неговото предаване, което е ежедневно. Да, те... Което е някъде около 16 милиона долара на... Да. На година. Да. Соловьов, да. Който е, мисля, че най-високо платения московски пропагандист. След него вече идват Симонян, Киселов и другите. Да. Техните заплати не са тайна, те са известни.
Може да се представите за какви суми става въпрос, които се влагат само за пропаганда. Също може да се цитира и така нашумяля в края на миналата година Хуберт Зейпел, един германски... Това не е влогър. Не е влогър. Имаше един влогър, който... Германски писател, журналист, общественик, който се изявяваше като познавач на Кремъл, правеше интервюта с Путин, документални филми с Путин, издаваше книги за Путин и за Русия и така нататък. И така беше популярен в Германия като познавач на Кремъл. И за него стана известно, че той е получил 700 000 долара от руски олигарх за издаването на неговите книги. Да. Нещо, което той винаги отричал, че е получавал пари от руски така, източници. Добре, ами към финал се насочваме на предаването. Нека да кажем накрая за пропагандата и нейното влияние в Украина, в украинската армия. Намира ли почва тя сред украинците? Или колкото и да е малко, разбира се, но има такова нещо. Аз ми е трудно да кажа за това по какъв начин... Подкопава ли бойния дух, да го кажем така? Определено една от целите на, естествено, на руската пропаганда е да подкопае морала на украинските военни, на украинското общество като цяло. Сега това, което, за което предупреждава Алекси Данилов, е, че във връзка с изтичащия мандат на Зеленски през май месец, Москва се готви за една така доста мощна пропагандна кампания, която да стигне своя пик през юни месец тая година, която да подкопае морала и на украинската армия, и на украинското общество, и да го и да дестабилизира Украина отвътре. Така че предстои да видим доколко успешно ще е това. Да не говорим пък за пропагандата в самото руско общество, което няма достъп до свободни медии. Там нещата са много по-така жестоки, в смисъл, че хората се облъчват ежедневно. Да. Аз, моето притеснение е преди всичко за България, защото особено това, което видях в времената на COVID, просто беше ужасяващо това, което видях. И тук искам да допълня нещо, което за първи път беше озвучено в национален ефир, очевидно беше от години, а именно пак от Димитър Вацов, професор Димитър Вацов пред Българското национално радио. А това е, че пропагандната, че медийната империя на Делян Пеевски е основен разпространител на московска пропаганда в България. Това трябва да отговоря на много въпроси. Днес същата тази пропагандна машина се опитва да внуши, че Делян Пеевски е виден евроатлантик. И затова не е изненада за мен това, че същия господин днес напада министър Тагарев. Добре, благодаря ви за това участие. Ще продължим да следим темата и в наши следващи предавания. Успех в вашите поручвания и вашите изследвания по тази така актуална тема. Руската пропаганда. Благодаря ви още веднъж. Вие, уважаеми зрители, ни гледайте на нашия сайт armymedia.bg в видеоплатформите и социалните мрежи. Желая ви приятна вечер.